Първо искам да кажа ясно и категорично, че Пампорово е готов за летния сезон. Днес поставяме своеобразно откриване на сезона и курорта, както виждате, е чист, подреден, хотелите и ресторантите са готови, те очакват своите гости и това е част от инициативата на Министерството на туризма за туризъм в 4 сезона. Тук съм на конференция, която е свързана с медицинския туризъм. Знаете, въздуха в Пампорово е зареден с отрицателни иони. Той е много полезен, помага и всички изследвания водят към изводите, че благоприятства за укрепването на здравето. Преди време в ефира на БНТ споделихте, че от началото на годината, за първите 4-5 месеца на годината се наблюдава обаче спад на туристите от 4%, ако не се лъжа. Сега има ли някакво подобрение на тази статистика? Първите 3 месеца започваме неуверено. В момента курортите започват да се пълнят, сигналите са повече от добри. По данни на туристическия сектор вече този спад започва да се наваксва и, както казах и в БНТ, бяха не в БТВ, както казах при участието ми тогава, аз очаквам сезона да има сходни резултати като този с миналата година. Това се дължи от една страна на действията на правителството, от друга страна действията на туристическия сектор и искам дебело да подчертая. Министерството на туризма ще рекламира изключително агресивно на близки пазари, на вътрешен пазар, защото ние трябва да спасим нашия сезон и ще го спасим. Значи има нужда от спасяване все пак. Не, сезона има нужда от помощ и адекватно управление. При това положение все пак някакъв прогнозируем процент ръст на туристи? Ако имаме ръст, то той ще бъде в рамките на 2 до 3%. И пак казвам, това ще го разберем в края на лятото и дали мерките, които са предприети в момента, ще дадат резултат, но е важно, че вече сме в агресивна кампания по реклама на близки пазари, там където могат с автомобили да дойдат до морето туристите и във вътрешен пазар. Затова сте много важен съюзник в тази кауза, тъй като медиите и посланието, които отправяте, са ключови. Нека искам и да отправя призив към българските туристи, заповядайте на Българско Черноморие, тук е чисто, тук е уютно, подкрепете българския туризъм, имаме нужда от вас. Съседите в Смолян имаха очаквания за подкрепа от държавата след проблемите с свлачището? Това е една от причините, поради които съм тук, да видя свлачището по какъв начин влияе. Истината е, че свлачището е извън територията на комплекса. То не влияе по никакъв начин на туристите. Курортът е сигурен. Смолян влияе? Да. Сигурно, но в Пампорово не е засегнато и, както виждате, по данни на хотелиерите, това, което ние имаме като информация, говори, че ръста на записвания е сходен с миналогодишния. Тоест имаме устойчивост и едно от посланието, което искам да отправя е, че Пампорово е готово за туристи. Затова съм и тук. Ще се направи всичко възможно да бъде минимализиран ефекта, сменя областния управител, те работят много активно, има обходен път вече, така че нямаме поводи за притеснение и единствените щети, които можем да понесем от това свлачище, те са чисто репутационни и спекулативни, ако някой тръгне да спекулира, че реално ефектът курортът е застрашен от това свлачище. С какво държавата и в частност Министерството може да помогне на Пампорово, Чепеларя, Смолян, общини, които лансират климатолечението? Ролята на държавата е голяма. Аз бих искал да говоря за Министерството на туризма. Министерството на туризма ще рекламира, както ви казах, агресивно нашите курорти. Ще се обърнем към близки пазари, тъй като вече чартерните линии са договорени за това лято, а сега в момента започват записванията за зимния сезон. Важно е посланията, които отправяме, да бъдат позитивни. Важно е да покажем, че курортът е красив. Важно е да покажем, че тук сме готови да посрещнем туристите. Основните туристи, които посещават Пампорово в момента, са от България. За зимния курорт, за зимния сезон в момента текат преговори с различни туроператори. Ние искаме да покажем, че държавата ще застане плътно за туристическия бизнес. Нямайте никакво съмнение, нито грам, че ние ще направим всичко по силите ни, така че да имаме една добра зима и един добър зимен сезон. По отношение на летния сезон, кажете ми, какво е
положението в зимните ни курорти, планинските курорти и в това, което се случва в момента по Черноморието, защото там има индикации, че сезона няма да е от най-добрите. Всъщност индикациите са, че сезона се забави и основната причина за това беше отливът на германски туристи до някъде на румънски. В момента виждате и в геополитически план, че се поуспокоиха нещата и реално очакваме изпад на цените на горивата, което пък е свързано с полетите. В България туристите пристигат или с автомобили, или с самолети, или остават тук местния ни пазар, който е. Ние и на трите пазара имаме активности. Относно зимните ни курорти през лятото, каквото ми питахте, България работи активно за туризъм в 4 сезона. Това какво означава? Означава, че ние няма да загърбим в летния период зимните курорти. Затова съм тук, пак казвам за трети път, защото искаме да покажем, че сме готови и ще подкрепим подобен тип събития. Здравният туризъм е ключов. Тук има въздух наситен с отрицателни иони, въздух, който е полезен, въздух, който помага за здравето. Така че ще се рекламира, ще се участва в борси, ще се поканят инфлуенсъри, ще се правят кампании. Министерството на туризма ще вземе своята роля, каквато е трябвало да поеме и миналата година, но по различни причини това не се е случило. Сега в момента индикациите са, че ще се навакса с летния сезон. Няма място за паника, но има нужда от конкретни действия. Какво очаквате сега, когато цените на горивата спаднат? Очаквам повече туристи. Очаквам по-засилен интерес. В момента започват няколко процеса да текат активно. За зимния сезон започват ранните записвания. Може би най-добрите цени са в момента, така че ако вашите зрители желаят да направят своите резервации, сега е момента. А за летния сезон до година, който работим, след месец започват така наречените договаряния, където хотелиерите се договарят с туроператорите. Ние ще бъдем активни там. Работим имаме такава кампания, не искам да казвам нищо предварително, но ще искаме да включим познатите по света лица на България, да станат неформални посланици на туризма. Сутринта имахме и среща с Дара, мъчим се да я привлечеме, така че ще използваме всички, което имаме на масата, за да помогнем на туризма ни. А кажете ми, каква е ситуацията в момента по българското Черноморие? Там има индикации от страна на хотелиери, че липсват туристи, въпреки готовността им да ги посрещнат. Аз това вече го казах. Това забавяне всъщност вече се компенсира. Забавянето, и се повтарям, може би, се дължи на отливът на два пазара, като в момента пазарът е еластичен туристическия, той с помощта на държавата, разбира се, ние ще успеем да запълним тази дупка. И аз мисля, че месеците юли-август ще бъдем пълни, ще бъдем с добра заетост. Голямият въпрос е дали ще успеем да се справим и да уплътним и септември. Ако имаме един добър септември, който е с хубаво време, надявам се, където да сме активирали всички рекламни кампании, с които можем кризисно да реагираме, то ще имаме едно хубаво лято, което ще бъде сходно с миналогодишното като резултати и дори мога да си позволя лек оптимизъм, може да бъде и малко по-добро. Но всичко зависи от действията, които ще бъдат предприяти сега. А те в момента работим активно по редица рекламни кампании. Кои международни пазари загубихме и към кои сега ще се стремим да разработим? Не сме загубили международни пазари, имаме флуктуации на няколко. Един от тях е немския, другия е румънския, като знаете, че германците традиционно са ключово важни, защото те оплътняват крилата на сезона. Тоест те отваряме по-рано благодарение на тях и затваряме по-рано. Средният престой на туристите в България е около 2,8 дни. Това е средният престой при 5,7 за Европа. Тоест при нас туристите идват за дълги уикенди и затова искаме да се насочим към повече, по-добра свързаност и повече програми, свързани с полети и чартерни програми, за да можем да удължим този престой на туристите. Защото 2,8 дни ние практически се наполовина от престоя на туристите в другите европейски държави, наши конкуренти. И един от начините, който може да го осъществим, това е чрез удължаване на средния престой и подкрепа на чартерните линии. А кои пазари така ще ни бъдат цел? В момента кризисно, ако трябва да реагираме, защото ние реагираме кризисно, реално резултатите от този сезон са заложени от работата на предишното редовно правителство. Ние работим една година напред. И да не е една година, 7-8 месеца напред работим. Ние трябва да реагираме кризисно. Не можем
направим нови авиолинии или да работим за пристигане на повече туристи от самолети, тъй като няма такава възможност, но можем да бъдем агресивни на пазарите, които са близки около нас. Знаете кои са те? Традиционно това е румънския пазар, това са държавите около нас. Зимата знаете кои също. Това е Израел, това е Сърбия, Турция има много по зимните курорти, така че ние ще реагираме адекватно.